Баба ти все водорасли е яла. Честно да ви кажа, това ми е най-любимото изречение. Не, баба ми не е яла водорасли, но ако вие пък вярвате, че въздухът, който дишаме е чист, ако вярвате, че водата, която пием е с отлични показатели, ако вярвате, че около нас не се водят войни, ако вярвате, че почвите са перфектни за отглеждане на плодове и за зеленчуци, явно не сте се опитвали, защото за да излезе нещо, трябва да се пръска, кажи речи, през ден, за да се молим да хапне малко домати или краставици от градината. Ако вярвате всичко това, със сигурност не приемайте хранителни добавки, не приемайте нищо, чисто не давайте на организма си. Съветвам ви да приемате витамини под формата на желирани мечета. Значи там 100% е пълно с перфектни съставки, натурални, взети, дават ви всичко, от което организма има нужда. Оставете водораслите на мен, аз ще продължавам да си ги приемам и да се чувствам дзен, както до сега.